Тази вечер се радвам на особено присъствие на полиция пред блока ми, като интересното е, че в момента не спират нито една кола. Ще видим след малко, когато моята кола Peugeot Partner SRO 3700 мине покрай полицаите, дали ще бъде спрано, защото имам съмнение, че тази вечер съм поръчан да ми бъде взета книжката, тъй като ме видяха в едно заведение в град Елин Пелин. Както виждате, в момента полицаите са отвън, колите си минават, не правят проверка, говорят си по телефона, по станции и не спират за проверка нито един автомобил. След малко, около една минута, моя зет ще отиде с колата, ще си тръгне от заведението и ще мине покрай полицаите, да видим дали ще бъде спрян конкретно моят автомобил.